може да се обърне с главата надолу. Времето може да бяга, но любовта им остава. Шарик и Катя, две сърца в едно, две души, които времето не разделя. Всеки удар, всяка лъжа се разбива в стената на тихната вяра. Те не са просто двама, те са сила, която побеждава мрак и злоба. Светът може да се обърне с главата надолу. Времето може да бяга, но любовта им остава. Шарик и